А сега за всички почитатели на суинга, рок-н-рола, винтидж емоциите и класическите филми The Smugglers Collective са приготвили ексклюзивно лятно издание на традиционния си Smugglers Swing Club. Мястото е сцената Art Space пред НДК. Денят е неделя. Вижте подробно какво да очакваме за тогава. В неделя ще представим за пръв път една, един тип, нов тип партия, една наша концепция за партия на открито, което съчетава много неща от винтидж културата, музика, танци, ретро коли, мотори и кино. Публиката страшно се кефи на тази музика. Познавам много хора, които дори никога не са слушали подобен тип музика, попадайки на тези партита, буквално се влюбват. Правим такъв тип партията от вече близо 6 години. Първоначално правихме в Франция, всъщност там се породи идеята да се занимаваме с такъв тип музика. И в България от 4 години всъщност правим, от 4 години правим партията. В частност тази идея за този тип партията на открито с музика и танци, ни за първи път аз лично го видях в Париж. По келовете на Сена се правят такъв тип партията, даже днес има такова партия там. Суинг музиката и суинг танцуването са се превърнали през години като символ на свободното мислене. Включително суинга е забраняван от фашистския режим изобщо да се свири, да се танцува. И по някакъв начин и ние се опитваме да мислим свободно чрез тази музика. Музиката, танците, изобщо цялата тази култура се превърна в много сериозна част от нашия живот. В неделя партията ще започне точно в 16 часа, тук на сцената на Art Space. Така че очакваме да бъде едно наистина страхотно събитие и хората да дойдат да танцуват и да се забавляват с нас.